Приятели, здравейте! Намираме се в Копривщица и дойдахме тук, за да ви предложим Карагьозовата къща, която въпреки, че се намира само на 50-100 метра от центъра, ми отне повече от час да дойда, защото Копривщица е приказна. Аз съм идвал тук само като ученик от училище. Това е Карагьозовата къща, имот, върху чието парцел има 4 постройки, виждате основната. Голяма къща, сега ще се разходим вътре. Тук тази постройка, вход, обърнете внимание на този вход, с малко ще ви разкажа за него. Много голям гараж, поне за 2 коли. Влизаме и попадаме в китно дворче. Един хубав навес за хубави спомени. Една много голяма стая, която се ползва за склад. Основната къща. Не знам дали обърнахте внимание. Става дума за масивна сграда. Бетонни плочи, нов покрив, в това число и градореда, нови котки. Тук има още 2 малки постройки, между които е тази чудесна тоалетна, шарена цветна. Това е заден вход на къщата. Една кухня с всичко необходимо. Тук имаме една голяма столова. С хубав бар. Също мога да го разгледам като кухня. И влизаме в къщата. В моето очи това е една голяма остъклена веранда, в края на която има 2 хладилника и врата към една от стаите. Под нас се намират гаража, парно, котелно помещение, 2 складови помещения, баня и тоалет, една голяма стая и отделен вход. Всичко това в случай на нужда за персонал, ако цялата къща е отдадена. Това са 2 мокри помещения за тези 2 стаи зад мен. А това с мраморните плочи е апартамента. Който е с собствен санитарен възел, баня и тоалет. Да надзърнем ли? Ако се вижда още нещо. Качваме се на горния етаж. Вярвам, че ви прави впечатление размера на стаите. Това са много големи стаи. За хотелски такива.
красивата коприщица. А от тук продължаваме към таванските помещения, които по-скоро можем да разгледаме натам в ляво като таванско складово помещение. Няма пригодени за използване стаи. Благодаря ви.